Здравейте отново от мене. Днес искам да ви покажа един излет, който направих на река Вит с един мой приятел Пешката, който е фен на канала и начинаещ спинингист, който иска да се научи да се пробва с спининга. Справи се доста добре като за първи-втори път. И така, ловихме основно на воблери и на булдо. Реката беше доста размътена, но много странно с по-ниско ниво. И очаквах да има по-добра слука, повече кленчи да се хванат. Но пак имаше някоя и друга рибка. Прекарахме си доста добре и се разходихме и хапнахме и пинахме доволно. Така че го смятам за един добър излет. Имаше и така 4-5 по-хубави кленчета, другите бяха доста по-дребни, но времето беше приятно прекарано и си починахме добре. Желая ви приятно гледане! Аре, Пешо, е много добро, бе. Страхотно е това. 150 лева, не, и не от най-ефтините. Супер е! Е, точно така, макарът е така готина с широка спула. Ама видя колко съм прекачал кордов, не? Добре, бе, добре. Нищо. Малко си такова, малко си го повече си го навиваме, ще стане. Сега ще ги пробваме. Айде. Сега ще сложа тази жабка. Да я пробваме. Да видим какво ще стане на нея. Ето го. Ето го първия звяр на жабката. О, къде се заплете? Ето го. На жабе. На имитация на сръбско жабе. Първият звяр. Ще бъде един час на диета. Опа, ето го! Малкият кленчок. Тук са се набутали до брега. Първо трябва да се мретне на брега и после навътре. Близко до брега. Тук се разхождат палавниците. Само го кацна. Взимал по два шиша. Да.
Усещам някакви неща искаш да правиш. Да. Еми то за риба така своя, ако не запалиш огън. Викаш, за риба ако напнеме по два шиша. То сега тъмър е влажно, няма страшно да се запали нещо. Да, тук е влажно. Его, един дребляк на бълдото. Е, сега малко ветрес така да излезне. И мога да тръгнат на бълдото, бе. Сега ще ги видим. Хайде удари хубаво, бе. Кому се надландисваш? За малко се размина. Следващия път няма да е така. Палавник. Уху, браво. Я да видиме. Я да видим какво фанахме на бълденцето. О, добре. Добре, добре, добре. Сам ли е? И са два. Самичък е. Обаче хубавец. Еха, ето. Ето го на водото. Той е хубавец. От река вид. Уникален. Чакай да му направя една снимка. Не иска. Не иска да го снимат. Няма бе. Ще те снимаме само и те пускаме. Няма те ядеме. Айде още една. Екстра си. Айде сега си ходиш. Стой. Стой. На какво на черната мравка? Ето това е черна мравка. За мен е най-добрата муха за кефал. И кленчо сега. Хоп! Си отива. Оля! Чао, чао! Май, пешонка, като хайдушки шиве. Майко! Тук има по едно кило месо, бе. Бе, шест такива са отборници, обичам да ходим за риба. Нали? Да. Ето, така се оди. Ма как си го направил, все едно не ти е за първи път, а? Ама те тия си бяха готови. Не, викам, тук си служил колес.
Старогорянин съм. Направо. Бе, класика. Класика. Ти? Истински класик. Е, има и такова. Има и дуди за... Дуди има за... Те го обичаха кефала. По принцип кефала, да. Кефала говорят за дуди. Ама има и за десерт дуди. Има и за десерт. Да, го среща. О, пеше, пеше. Видя ли аз как се изложих? За кое? Не се сетих да... Да взема нищо. А, това един ще се сети. Айде, пеше на здраве. Не е много зле. Мале и мъка. Ма ще се мъчим, какво да правим? Ето го. След хубавото хапване. Ето го и десерта. Черници. Връщам се в детството. Удар. Опа, иха, добре. Охо, чакай, чакай. Охо, ето го бабачко. Ето го. Ето го бабачко, къде се крие? А, знаеш ли, че ще почнете. Хо-хо. О, той е добър. Той е добър. Значи сте... Малко по-надълбочко. Малко по-надълбочко сте добре. По-надълбочко, по-надълбочко. Ще пуснем по-дълбоко. Опс. Скок. Еха. Какъв плёк направи. Браво. Браво. Ето го. Ето това търсихме. Уху. Браво. Браво, а? А така, палавник. Къде ще ходиш? Оп. Опала. Охо, бабачка. А така. Стой. Стой мирен. Стой мирен. Ето още един хубавец. Ето един хубавец още. Прекрасно закачен. Айде, скоки ти. Браво. Малко се заоблачи и почнаха веднага да кълват гадовете. Кленчовски. Най-емоционалният риболов за мене. Няма пастърви, няма това. Клена си е клен. Фу. Е, някакъв дребосък. Някакъв дребосък се хвана на тоя кранк. Е, звяр. Малък. Как се хвана на тоя? Иде.
Та, красота! Бей го, малкият звер! Набавно водене. Беше? Бавно водене долу. Явно не се закачили още горе. Така. Ето го пешката. Начинае спинингист, но най-добрия скараджия в сред спинингистите. Хапнахме, пинахме добре, благодарение на него. Да, и така. Какво да кажем? Добре си изкарахме. Екстра. Екстра. Следващия път пак. Да.